Съм Йоан. Мене го тичам на един трактор. Оста се изгаряш. Защо се вижда размазано? Нещо тежко ли е? Готово? Не. Да видим сега на Йоан какво ще направи. Той в момента ще се убие там долу. Давай по-бързо, по-живо! Така го излагаш. Оле, майко, каква шишка идва отдолу. Кога? Шишка. Йован идва. Дами и господа, представете го. Ръкопляскайте на Йован. Той ще се убие ли сега? Ще видим. На Йован да разгопляскате, защото се приби. След малко ще затваряме клипа. Дано ви е харесало. Да изчакаме само изхода да дойде. Довиждане, това беше от него и от мен.